Обработката ще се извършва от специализирана фирма, с която община Търговище има сключен договор. Ще бъдат третирани дърветата в районите на парковете Бороволко и Роден Кът, както и на улиците Кюстенджа, Капитан Данаджиев, Граф Игнатьев, Тетевен, Богомил и Васил Петлешков. Ще бъдат обхванати и кестеновите дървета в квартал Запад-2. Припомняме, че през миналата година община Търговище извърши идентична обработка. В резултат на това в определени райони бе ограничено вредното влияние на листоминиращия молец, който причинява преждевременно увяхване на листната маса на дърветата. За намаляване популацията на молеца, община Търговище прилага и метода за събиране и компостиране на опадалите през есента кестенови листа, за да бъдат унищожени зимуващите в тях как види.